адвокат Ирен Савова е тук. Аз очаквах, че е възможно да не се появи след тази призовка в Кюстендил, нали така, в СДВР, за да ви разпитват, като дали сте член на организирана престъпна група. Е, член ли сте на организирана престъпна група? И не съм член на организирана престъпна група и изобщо не съм извършила престъпление и никога не съм извършвала престъпление. Но случват се такива неща, не знам. Винаги, когато има дела, които са с така изключителна медийна популярност, за съжаление нещо се случва, което е доста драстично. Както в случая. Това, за което прокуратурата ме разследва вече месеци наред, ами в Кюстендил и тук в София, това са напълно абсурдни неща. Чакайте, сега ще ми ги разкажете. Ще ви ги разкажа. Само ми кажете, бяхте ли днес в Кюстендил все пак? Не, не отидах в Кюстендил, защото направих отвод на следователите в Дупница и в Кюстендил, както и на районна прокуратура в Кюстендил и на окръжна прокуратура Кюстендил. Пък вашата колега Мариана Попова ме притесни, че има опасност, ако отидете, да ви задържат. С това, което се прави там на тази местна територия, нищо вече не би могло да ме учуди. Защото аз писах сигнал до окръжния прокурор на Кюстендил и казвам, госпожо прокурор, едно лице, с което имаме граждански спорове, непрекъснато излиза в пресата и казва прокуратурата какво предстои да ми направи. Моля ви, вземете отношение, направете проверка и вземете мерки по този въпрос. Взеха ли? Не. Ами, глас в пустиня. Абсолютно нищо не се случва. Това и лице добре, като набира... им правите вие отвод, защото сте сръчен адвокат, какво следва сега? Ами, следва сега окръжния прокурор на Кюстендил да се произнесе, да си направят отвод и цялата тази преписка да отиде в друг регион, където се надявам всичко това да бъде прекратено, защото това са толкова абсурдни неща, колкото не можете да си представите. Аз дайте ви дадех сега някои да видим материали. Какви са абсурдите, защото вие има 11 сигнала срещу вас. Значи, сигналите не мога да кажа колко са, защото когато има недобросъвестни хора, които се опитват по някакъв начин да навредят, те са неконтролируеми. Аз няма как да знам колко са сигналите, защото няма кой да ме уведоми. Но аз мога да ви кажа колко са, например, по колко дела прокуратурата се намесва с по един доста драстичен и напълно непозволен от закона ред да изпраща писма по граждански дела, че срещу мен са образувани проверки и се води разследване. Тоест, прокуратурата изпраща писма до съда. Гражданските дела. Ма разбира се. За да ви накисне, че вие сте... Ами... Не съвсем морално или там наказателно чисто. Ами във всички случаи, това е една индиция, че така има нещо, което не е редно. Нито един съдия няма да може спокойно да си гледа делото и да бъде съвсем спокоен, когато на всичкото отгоре прокуратурата изисква от съда документи, като например протоколи от съдебните решения, например доказателства от делата. Питам, на кого е нужно това нещо? Вие смятате, че това са наказателни мерки срещу вас, защото сте станала за пореден път неудобна с едно шумно дело, на което сте на страната на жертвите. В случая Биляна Петрова, замкметицата на Младост и европейската част от делото в защита на Диляна, на Десислава Иванчева. Вие така ли сте нарочена? Това ли смятате? Ами аз вие? Във всички случаи първо смятам, че това нещо закона не го позволява. Кое? Такава намеса на прокуратурата по гражданските дела. И когато има нещо, което надхвърля рамките на закона, когато има нещо, което е безпринципно, когато има нещо,
което не си е на мястото, има някаква причина. Коя е причината? Ами не знам коя е причината, при положение, че аз никога в живота си до сега не съм извършвала престъпление. Да, обаче аз прочетох някои работи. Местна преса, да. В която вие в известен смисъл сте героиня, защото имате спор стопански, такъв бизнес някакъв спор с Искра Генкова, една известна мадама. Местен спор имате предвид в Дупнишко-Кюстендилски регион. Сапарева баня, да. За некви санаториуми. Имали сте с госпожа Искра Генкова Капаноглу, доста екзотичен образ от там от тази област, която е била съпруга на известен турски бизнесмен за клан с ножица. Още прочела съм аз някои публикации от пресата. Била е приятелка на жената на Петър Сумистов, бизнес партньорка и така нататък. Наследила е след смъртта на мъжа си тези санаториуми, а вие сте били нейн юридически консултант известно време. Да, нашата кантора беше нейн юридически консултант известно време. Познаваме я добре. Смятам, че на госпожа Капаноглу и помогнахме много и в личен, и в професионален план с всичко, което направихме за нея. Спора, който е с госпожа Капаноглу, това са търговски отношения между две търговски дружества. Ваши? Юридическо дружество? Консултантско дружество, да, което се занимава с юридически и финансови услуги. И нейните санаториуми. И нейните санаториуми, да, с които имаше консултантски договор. Госпожа Искра Капаноглу с нейните дружества има забавяне, неплащане на фактури. По повод на изплащането на дадени фактури, дружеството заведе дела срещу госпожа Капаноглу и аз представлявам дружеството като процесуален представител. И добре, има това. Вас ви обвиняват тук в тия писания, че вие сте откраднали подпис, с който сте претендирате някакви огромни суми по договор, който госпожата не е подписвала. За тия ли абсурди вие ми говорите? За тези абсурди ви говоря. Сега, госпожа Капаноглу първо отричаше един от документите, едно от споразуменията, в които са направени разпределения, описани са фактурите, които са са задължения на госпожа Капаноглу. За какви суми става дума? Ами те са, различни са фактурите, за да са подсъдни на районен съд. Във всички случаи, нали, са... Да, някъде около... Различни са фактурите, има по 10 000, има... Най-различни са фактурите. Всичко това е описано в договора, защото периодично, включително и за съвета на директорите, когато се прави в края на годината, се изравняват салдата. И тези салда счетоводствата на едното дружество и счетоводството на другото дружество сядат и се уточняват. И по този начин, ако дружеството, което дължи дадена сума, не може в момента да плати и е затруднено, се отлагат и се, как споразумяваме се и се правят, нали, съответно други падежи. И добре, до тук абсурд не виждам сега. До тук абсурд няма никакъв. Но откъде започва той? Абсурда започва, когато се завежда делата срещу госпожата и госпожата казва, първо, че подписа върху тези документи не е нейн, а след това, след като се изготвиха множество експертизи и по категоричен и безспорен начин се установи, че подписите са нейни, след това тя каза, ами всъщност казва, тази последна страница, на която са моите подписи, тя принадлежи към към някакъв друг документ. Тоест, така ви обвиняват, че сте откраднали подпис. По този начин. И как се доказва това, сега не мога да разбера. По този начин. Даже показахме на екрана, ето го аз взех и тази страница, заради която ви обвиняват, че сте откраднали подпис. Значи, когато има кражба на подпис с подмяна на страница, за щастие, доказателствата лесно се събират.
И те се събират последния начин. Събира се документа, дава се документа от страната. Нали, госпожа Капанова твърди, че тя е подписала друг документ. Госпожа Капанова от съдилищата беше задължена да представи договора, от който е принадлежи тази последна страница. Госпожа Капанова представи на съда някъде около 11 договора с последна страница, която нито една не съвпада с тази. Няма нищо общо с тази. Добре, как може това да се точи толкова време? Не мога да разбера. Сега, аз къде искам да ви кажа, сега? Че не е необходимо човек да бъде юрист, нали, нито да имаш специални знания, за да видиш, че този, примерно, тази страница Не съвпада с тази страница. Колко време това не се вижда? Аз не мога да разбера. Ами това е месеци наред и месеци наред се правят експертизи. Как експертизи? Върху това, че те не са еднакви или какво? Не, експертизи за това, че едно частно вещо лице, едно вещо лице, което първо беше назначено от съда по едно от делата, където той дава една експертиза, която е в синхрон с всички експертизи 11 на брой на НИКК. И после се обръща. Значи това вещо лице в хода на производството и в процеса, когато той трябва да изготви заключение, да изготви експертизата за съда, изготви една частна експертиза за нуждите на госпожа Капанова. Тя му е платила, по поръка от нейните адвокати. И каква е разликата между онази, дето е поръчана от съда, и тази частната? Ами разликата е, че в частната пише, че една дупка от която е Телбот. От Телбот, да, една дупка от последната страница е разместена. И това значи окражба на подпис. Така, и сега с... Та дупка не е дупка. Ох, моля, сетих се как Владко Живков, сина на Тодор Живков, го спрели преди 10 ноември да кара пиян на колата си, обаче като разбрали, турили му дупка в талона, защото тогава се дупчил талона, но като разбрали, че е син на Тодор Живков и полицай е написал, та дупка не е дупка. Да. Във вашия случай, та дупка, сега, каква е сега? Освен това, този документ, който е представен за нуждите на производството... Мажоро му доскочала темата. Доскочала ли му? Давайте да я направим по-атрактивна. Само да кажа, че тези документи са заверявани 18 пъти при нотариус, така че дупките са не една, а дупките са множество и никой не спори за тях. Тоест, но вие тези смятате, дупки... че цялото това нещо, целият тая поредица от безумни заверки, дела, документи, дължащи се на една дупка от Телбот, е целенасочена срещу вас. Ама как да не е целенасочена? Вижте сега, в резултат на тази дупка, днеска от мен изискват документи от НАП, документи от счетоводство, документи от банкови сметки, извлечения и така нататък, и така нататък. Започва някакво пълно и всеобхватно разследване, разбирате ли? Така че това е един повод, който е удобен, за да може настъпателно и по един абсолютно... Да бъдете турмозена. Ами турмоз е, как не. Да бъдете дискредитирана пред съдилища. Ами как не. Разбира се. А това нещо, което се появи и което е абсолютен шок за мен, тази жалейка, с която беше облепен вашия вход преди известно време, жилището, където живеете, маршрута, по който отивате на работа, т.е. някой ви е казал, знам къде си, знам коя си, следвам те. Да. Има ли нещо общо с цялата тая скандалезна история, в която една дама, бизнес дама, отказва да си плати за извършени услуги, а обвинява вас, че сте откраднали подпис? Има ли нещо общо? Подозирате ли нещо? Освен датата на раждане, моята, която е сменена с нейната,
не мога да кажа, поне аз нали, не знам какво да кажа по този въпрос. Но, защото ме питате... Много е неграмотно, между другото. Така, не, то е грозно, то е ужасно. Починала тя от черните си магии. Но аз питам следното нещо. След като веднага съм сигнализирала на 112, след като веднага съм предприела всички мерки като гражданин и съм отправила жалби по съответния ред. Защо? Нито органите на реда, нито прокуратурата до момента не знам да има извършена каквато и да било проверка. Това става... Това е заплаха. Ами нали? Това става в центъра на София. Това става в центъра на София. Това става в дома ми, това става в офиса. Пълно е с камери. Нашия офис се намира точно срещу съдебната палата. Защо, примерно, аз да съм по-малко важен гражданин от господин Ваклин? Господин Ваклин се оплаква, че му се пречи на бизнес интересите и виждате какво се случва. Да, да. Нали? Процесът когато, на века. Така, когато аз се оплаквам и казвам, баща ми е убит по изключително жесток начин. Разследването се... Това е по повод на предишно ваше дело, също знаково. Обвързано е с това нещо, тефтерчето на Златанов, което на още на по-голямо Златан. Основание изисква една осторожна работа на прокуратурата. Защото става въпрос за човешки живот, не става въпрос за пари. Баща ви е убит, доколкото знам, от тир и тая смърт не е разследвана. Ами от какво начин... убит никой не може да каже. Той буквално беше размазан на пътя. И се провериха всички други версии и се направиха невероятно разследване, което не провери само фирмата, пред която става всъщност убийството и където следите сочиха, че натам отива моторното превозно средство. По същия начин сега ли смятате, че вашите тревоги, притеснения за живота ви се игнорират? Вижте какво, моите тревоги са много във връзка наистина с всичките тези дела, които върша. Като гледам какво е отношението към кметиците, като гледам по какъв жесток начин се отнасят с тях, няма как да не съм притеснена. И не разбирам защо това нещо се прави. Защото може да се води един процес напълно спокоен, може да се води един процес без да имате тези зрелища. Защо? Какво иска да покаже? Какво иска да покаже прокуратурата? Какво иска да покаже властта? Вижте, ние сме, страхувайте се. Вижте какво става. Вие сте част от този опит за вдъхване на страх, така ли? Така ли? Не, аз се опитвам като адвокат да си върша работата. Аз се опитвам да си върша работата. Така, както съм я вършила и за Филип Златанов, така, както я върша и за всички останали дела. Да, обаче, и искам само едно, да се спазва закона. И пред закона всички да бъдем равни. Но не се получава така. Сутринта, защото... по бити ви казахте, че тези СРС-та, които бяха пуснати от такива сайтове, близки до прокурора Цацаров и до властта, не са регламентирани, че това е провокация, за разлика от онова СРС, което показахме онзи ден, когато гостуваше майката на госпожа Иванчева, което беше прочетено в съдебна зала. Кажете ми, за какво става дума и това ли е нарушение на закона? Това, което в момента се появи в медиите, е напълно в нарушение на закона. И тук също прокуратурата, за да няма грам съмнение върху нея, че от нея изтичат тези неща, трябва незабавно да направи проверка и да излезе с становище и с истината, кой разпространи тези СРС-та. Тези СРС-та, разпространени днеска, мисля, в ПИК, в този тип медии, може ли да се окаже, че не са точни, че не отговарят на... Разбира се, че може да се каже. В момента ние сме именно в тази процедура в съдебното следствие. Когато всички СРС-та,
които са свалени на хартия, ние ги проверяваме и установяваме, ако има някакви различия. Манипулации. Да, или различия, които са от това, което чуваме, с това, което е изписано и което ще бъде приобщено към делото вече в етапа на съдебното следствие. Тоест, това е част от тези продължаващи опити за дискредитация предварително. Така ли го тълкувате вие? Ами, много голяма дискредитация и това са непозволени методи. И да ви кажа и нещо друго. Това, което мен ме тревожи и ме възмущава, това е, че по висящи наказателни дела се дава такава публичност. Кому е нужно това нещо? Защо се прави това нещо? Ами да ви кажа, госпожо Савова, господин Ваклин вече е получил разрешителни за строеж. Получил е, да. На ключови места в Младост. Да. Господин Кърджилов, пиарът на госпожа Иванчева и на госпожа Петрова, в миналото предаване показа други бетонови вече съоръжения, които да. Са започнати веднага след техния арест. Чува се за проекти за гигантско застрояване, за което сега след мъничко ще стане дума в Младост. Може би това се цели? Ами, със сигурност се цели, но понеже говорим за двойните стандарти и за това, че най-вероятно чрез прокуратурата се постигат някои цели, които са включително и бизнес интереси, аз искам да ви покажа на моите сигнали как се отговаря. Ето, вижте. Божествено. Това е изключително. Изпращаме ви по компетентност сигнал с приложения от Ирена Савова. Приложение. Така, ама кой сигнал? До Софийска районна прокуратура. Ама кой сигнал? Ако аз си позволя... Прокурор Терзийска. Вижте колко е красива просто. Така, ако аз си позволя такова нещо да напиша до прокуратура или до съд, искам да ви кажа, че аз ще получа един куп указания и един куп упреци, нали, колко нищо не разбирам от право. Но когато това нещо го получавам от Върховна касационна прокуратура, някак си да ви кажа, просто ми е обидно. Само да ви питам още нещо. Някой от адвокатските асоциации, Висшия адвокатски съвет, Свободни адвокати, някой намеси ли са във ваша защита, че вие се чувствате по някакъв начин умишлено тормозена и дискредитирана с помощта на прокуратурата и на СДВР, макар и в кюстен дил? Ами, за съжаление, колкото и да ми се иска, не мога да похваля нашите организации, защото включително бях информирана дори, че ще има декларация в подкрепа, в моя подкрепа и в моя защита. Нищо не се получи. За сега същото мълчание. Единствено обаче искам да ви кажа нещо, което ме впечатли. Финал, да. Да, от колегите, примерно, с които най-големите ми опоненти по делата за царските имоти. Колегата Валя Гигова, още на другия ден, след като бяха разпространени некролозите, излезе по BTV и изрази едно становище, нали, което много, изключително много ме трогна. Ето това трябва да са отношенията между нас. Защото ние сме опоненти в зала. Както и с прокуратурата. Аз съм опонент в залата. Аз нямам лични отношения нито с прокуратурата, нито с моите опоненти. И трябва да има тази колегиалност и трябва да го има това етично отношение между нас. Разбрах, адвокат Ирен Савова, защитник на замкметицата на Младост, екс-замкметицата Биляна Петрова и по европейските дела на Десислава Иванчева, бившата кметица, с абсурден разказ, достоен за Гогол, да ви кажа. Една дупка от Телбот, като продължаващо доказателство за това, че тя е нещо като криминално лице и то с оглед на делата, които води. Съжалявам, че самотата и мълчанието продължават да бъдат клеймо за подобни случаи. Продължаваме нататък. В честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Венци Мицов, столичен общински съветник от партия Глас Народен, за степените на мрака и непрозрачността в управлението на София. След умишления разстрел на една банка. Трупът на КТБ не е погребан. В
Финансовата некрофилия не спира. Милиони левове изтичат в познати посоки. Бившият изпълнителен директор Георги Христов и бившият шеф на кредитирането в КТБ Георги Зябков. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.